Господин Кичев, какво беше 25-та година за вас, за общината? Беше една нелека година, изпълнена с предизвикателства, трудности, но в същото време имаме достатъчно поводи за гордост и за самочувствие. Доста изпълнени проекти, доста проекти в процес на изпълнение и такива, каквито сме подготвили за предстоящо изпълнение. Въпросът е, че с падането на редовното правителство нещата на общинско ниво не са никак добре. Това са мнение не само мое, ами на всички колеги кметове, с които съм коментирал. Най-осезателно това се отразява на нас, общините, липсата на редовно правителство, липсата на бюджет, както в момента се очертава, което е една много тежка задача, стояща пред нас. Не можем да си планираме капиталовата програма и всичко това ще е свързано с едни сериозни трудности в предстоящата година. Няма да крия, че по принцип сме имали определени договорки на министерство ниво за финансирането на определени проекти, особено които са по-мащабни. Сега в тази ситуация, за съжаление, аз не мога да кажа дали реално ще се случат тези неща, дали ще успеем да осигурим това финансиране, защото е ясно, че с средствата от общинския бюджет нещата, които можем да постигнем, са твърде малко. Реално разполагаме с едни 3-4 милиона оперативно, които можем да ползваме за ремонтни дейности, за такива древни инфраструктурни проекти. Всичко останало минава през външно финансиране, през МРРБ, през европейски финансиране, което в момента, пак казвам, сме в ситуация, в която не мога да гарантирам на 100%, че поетите ангажименти ще бъдат изпълнени. И лошото е, че рефлектира в крайна сметка върху нас. Казват, кметия, вие обещахте, поехте ангажимента, да не изпълнявате обещанието. По принцип хората са прави, но кмета няма какво друго да извърши в случая. Имате ли достъп до европроекти? Успявате ли да се справите с тях? Имаме. В момента дори сме стартирали, само да погледна част от нещата. Това, което сме изпълнени като проекти с европейско финансиране за миналата година, това е основно реконструкция, ремонт и оборудване на сградата на общината във връзка с подобряване на нейната енергийна ефективност, саниране, изграден беше на покрива и фотоволтаичен парк, който поема голяма част от разходите за електроенергия. И в момента сме в процес на изпълнение на други важни проекти с европейско финансиране. Това е един от тях е изграждане на 2 броя социални услуги, резидентна грижа за пълнолетни лица с интелектуални затруднения за 15 потребители и една услуга център за специализирана подкрепа за лица с увреждания и техните семейства. И другото, което е в почти вече вид на приключване, дома за стари хора, където имаме и ново строителство и реконструкция на съществуващите сега сгради. Освен това имаме спечелен проект, имаме вече избран изпълнител по тъй нареченото трансгранично сътрудничество с Турция. Интегриран подход за развитие на устойчив туризъм. Тук в случая нашия дял, защото участват и от турска страна, и община Малко Търново в общия този проект. Има и частни инвеститори, но дела на община Средец е 345 000 евро
И това е свързано с така обновяване и изграждане на нови алеи, пейки и такива детски площадки в парка в Средец, което е въпрос на дни, както се казва, да стартираме изпълнението му. Друг европейски проект е Грижа в дома в община Средец. Това е по програмата за развитието на човешките ресурси, иновативни здравни и социални услуги. Други е ново поколение местни политики за култура на община Средец, където спечелихме безвъзмездна помощ във връзка с осъществяване на по-голяма част от културния календар, който сме предвидели за общината. И имаме инсталиране на фотоволтаична система на дневния център за деца с увреждания. Също така сме спечелили проект, който в момента финализираме избора на изпълнител за реконструкция на вътрешната водопроводна мрежа на село Моменица, цялостно подмена на вътрешна водопроводна мрежа. И последния, който е също в процес на изпълнение, е наречен мост към бъдещето. Това са процедури за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ чрез подбор на проектни предложения или по-скоро комплексни програми на общинско ниво за десегрегация на училищата и превенция на вторичната такава. Така че това са важни проекти, които сме спечелили, които са в процес на изпълнение. Сме съпартньори с община Карнобат, където делът техния е доста по-голям, но нашето участие ще е от порядъка на около, беше 3 милиона лева, значи около 1,5 милиона евро за доставка на нова апаратура на МБАЛ Средец. Нов рентген, мобилен автомобил с възможност за обслужва по селата жителите, така че там сме почти убедени, че ще успеем да реализираме този проект. Освен това, с община Бургас участваме в общия проект за интегрирано здравно развитие. Това е във връзка и с изграждане на детско отделение в МБАЛ Средец. И също така сме партньори с регионалното управление на образование в Бургас за достъп до образование за всяко дете. Това е една също много добра програма. Така че използваме всяка възможност. Основно сме се насочили по проекти, където се избягва съфинансирането, където имаме 100% финансирането. Това е политика и на повечето общини на нивото на община Средец. По-богатите общини могат да си позволят съучастие, но при нас е още по-трудно и затова сме се ориентирали към проекти, които осигуряват на 100% външното финансиране. Много са нещата, които сме изпълнили. Тук са инфраструктурни проекти. Имаме подмяна на водопроводни мрежи в 2 села. Предстои, както казах, на трето. В момента проектираме подмяна на Дюлево цялостно на водопроводната мрежа. Очакваме всеки момент да бъдем одобрени в Комисията по бедствия и аварии за осъществяване на един проект, който от години е бил предвидени, не са успели да го предвиждат, да го финансират и изпълнят за тъй нареченото средно деле в Средец, защото при няколко вече сериозни наводнения това деле създава големи проблеми. Така че очакваме там да бъде осигурен финансов ресурс. Другия проект приоритетен, по който работим, е водоснабдяването на село Пънчево, защото е, как да кажа, меко казано срамно,
в днешно време да няма основно водоснабдяване до селища в общината. Така че там също е стар проект, който е трябвало да бъде осъществен още 2007-2008 година. На няколко пъти са правени опити. Дори се оказва, че има издадено разрешение от тогавашния главен архитект на общината за строеж, което в момента се оказва, че е издадено абсолютно незаконосъобразно и се оказва, че голяма част от тези процедури, които ние мислехме, че са приключили и сега ще улесни осъществяването на проекта, реално не са направени. Така че в момента сме ги стартирали по промяна на купове, на предназначение, на цели и така нататък, но се надявам този проект да бъде осъществен и съответно да бъде захранено и Пънчово, а освен това и така емблематичния туристически комплекс Божура, който също е така на пътя на трасето да можем да захраним и него и да предоставим развитие и на този комплекс, независимо, че там са частни инвеститори и ползватели. Много са нещата, които сме предвидели. Пак казвам, не искам да ги изброявам всичките, за да давам така на празни надежди, защото в създадената ситуация наистина в един момент ще стане, че поемаме ангажименти, обещаваме, а не ги изпълняваме. Затова ще спра до тук, за да има и, надявам се, добри изненади, които ще се случат. Като говорим за туристически обект Божура, все пак Средец е малко по-навътре от морето, но и тук има възможности за развитие на туризъм. Общината сама ли трябва да се справи или трябва да иска помощ от държавата, примерно за Дебелт, за реставрацията на манастира, животоприемния източник, за който също има интерес? Общината по принцип си има ангажимента за развитието на туризма, трябва да създаваме условието, но аз, както многократно заявявам, не можеш да очакваш да развиваш туризъм, особено в вътрешността на Странджа, когато инфраструктурата не създава условия за нормален достъп. И затова това, което съм си поставил като задачи първите 2-3 години от мандата, е максимално да използваме възможности за подобряване на инфраструктурата. В момента се извършва ремонт на единствения път, който е връзка и към манастира Буковския, за който споменах, и с още 4-5 населени места. Така че в момента тече ремонта на този път. По отношение на Девелт, там първо изказвам в случая благодарност към директора на нашия исторически музей и отговорника там на делото му, госпожа Красимира Костова, който е един изключително деен, много начетен човек и която използва също всяка възможност да развиваме този обект. Имахме среща тук и с бившия вече министър на туризма. Той дойде на посещение, беше така много очарован от това, което видя. Пое ангажименти тогава, нали, също да се действа за развитието на този уникален резерват, но, пак казвам, в тази ситуация не мога да гарантирам кое ще се случи и кое реално ще бъде изпълнено, но се надяваме, няма да се отказваме от добрите намерения.